Здравейте, аз съм Слави. Днес ще снимаме, ще снимаме ще ви разкажа малко повече за мен и тези игри, които ще играя. Няма да влизаме в тях, за това нещо да научите за мен, да видите, да научите. Така, игрите са, почвам от игрите. Sniper 3D, Clash of Clans, Clash Royale, Hay Day, Asphalt 8, Nova. Имаше преди един такъв филм, така се казваше, Нова, и нататък имаше още, но ми е бегла представата за него. Играех я отдеве малко, интересна игра е. И се играе с бот. Не мисля, че е с ботове, не съм много сигурен. Shadow Fight, да, знам, че се играе с ботове. Модерен, Кронът нещо. Имаше, мисля, че преди един такъв филм, фантастичен. Асфалт 8, Нова и модерен Крон в нещо там. Не знам, вижте, не ме хейтете, че не знам имената. Тези три игри, Асфалт 8, ето е сега, Асфалт 8, Нова и Модерн, са от една и съща компания. Така. Три игри от една и съща. Още три от Clash of Clans, дали те са на една и съща компания. Clash of Clans, Clash Royale, Hay Day, Sniper 3 и Shadow Fight са си отделно. Даже Снайпер не знам на кой. На Clash Royale съм. Ще видите, няма днес да се прави клип на игрите. Това е за мене. И искам поне 100, ако направим 100 абоната. Не, 20 абоната. Ще си покажа лицето. Ще направя клип, в който се разказвам по селото, което живея. Аз съм близо до Гоце Делчев. Гоце Делчев, село Мусонища, аз съм близо. Ще отидеме до 3 места, мисля, за да покажа колко е красиво това село. Първото място ще е Топлица. Топлика. Мисля, че ще пише в интернет. Второто място ще е на едно манастирче. И третото място ще е на един язовир. Някой път ще снимам клип как ловя риба. Хващал съм 12 кг в шаран. Да. На такова, на нещо като блесна. Да, нещо като блесна. Не съм много. Бях с баща ми. На това езеро рибата се плаща. Може и да направим и малко по-нататък клип с разходки, но сега ще е това.